Здравейте, мили деца! Днес ще ви покажа вариант на читателски дневник, който аз съм изработила собственоръчно. Подвързала съм тефтера, който съм избрала по класически начин, познат на повечето от вашите родители. Лицевата част може да се украси по най-различен начин. Дали ще бъде разпечатано цветно изображение, елементи от картичка, стикери или може да нарисувате рисунка. Предвид обаче красивите корици на тефтерите, които вие сте избрали, тази стъпка можете да я пропуснете. За книгоразделител съм залепила готов елемент, но може да бъде и ръчно изработен. Такъв какъвто изработихме в клас. Читателският дневник не само изразява отношение към прочетените произведения, но в него могат да се запишат и първите собствени стихчета, вашите разкази, приказки и лични истории. Читателският дневник може да се окаже безценен спомен за бъдещето. Както във всяка книга, заглавието и авторът са на първо място, така и при нас първите страници си ги оставяме за съдържанието. В него ще записваме заглавията на произведенията, които сме решили да четем и разбира се техните автори. Ако някой се притеснява, че не може да рисува, може да прикопира илюстрация направо от монитора на компютъра или от книжката, която чете. Любимите книжки оживяват в читателския дневник, деца. Записваме заглавието на книжката и името на главата, която четем в момента. След като я прочетем, затваряме книжката и със свои думи се опитваме да разкажем прочетеното. Това, което ни е направило най-силно впечатление. Можем да разделим героите на положителни и отрицателни. Можем да запишем поуката, ако разбира се има такава. Или можем да напишем нашите собствени впечатления от дадена случка и да изразим мнението си по въпроса. Можем да направим сравнение с други произведения, ако намираме сходство в историите. Можем да направим словесен портрет или да припишем най-интересния момент от прочетеното стихотворение. Деца, направете дневника си красив, за да може след години с гордост да показвате на своите деца любимият си читателски дневник.